Добър ден. Квалификационните въпроси, на които ще се решат днес, което трябва да избирате на комисия. Вашите амбиции за местно ниво и в резултат и тук успешно се решат. Едва ли от съществено значение кой подписи? Ние сме правки, която се решат. Възможно ще бъдат максимален брой подписи за регистрация. Важни са гласовете, които ще бъдат отчетени на 25-то. Регистрацията е направена с около 6 години и 6 години. Що се отнася до целите, там вие забелязахте, че навлизане се спъва. Питах колегите какъв знак е това. Казаха, зависи с кой крак. Аз се спънах десния крак и казаха ми, че е на късмет. Но Движението за права и свободи е партия, която на последно място ще разчитаме на късмета си. Разчитаме основно на силната мотивация на избирателите ни и огромния потенциал на експерта, който даде се на трупа в местното самоуправление през последните 25 години. Ние сме партия с най-добро устойчиво участие в местното самоуправление. И от тази гледна точка, спомни се, няма да ви изненадам и с основната цел на Движението за права и свободи. Минимум запазване на позициите, с реална възможност за разширяване на позициите на ДПС в местната власт, като тук искам да направя една много важна оговорка, че визирам преди всичко спечелени кметове на общини. Местните избори са малко по-особени. Крайна сметка резултатът се оценява по брой спечелени кметове. Разбира се, общински съвет. От тази гледна точка, понеже ни се падна номер 30 като регистрация, ние сме номер, с който ще участваме в изборната кампания. Амбициите ни са много по-големи, бих казал, плюс 10. Този процес
процес тече стриктно спазване на гласуваните с решения на Централния съвет по сигурността. Ние започваме консултациите с местните организации от следващите недавно и се надяваме да завършим този процес в рамките на седмица, 10 дни. Ние не сме партия, която налага кандидати за кметове с решението на председателя или на да вникнете в същността на процедурата по номиниране. Вие ще се убедите как функционира Движението за права и свободи и колко неоснователни са твърденията за лидерска партия. При нас този процес се движи отново на главата и ние тази година повсеместно заявяхме принципа, например, кандидата на ДПС за кмет на населено място, Максим, да се издържи чрез пряк избор. Имаме изумителни резултати. Имаме брой участници в предварителния ход, който е по-висок от абсолютния брой гласове, които сме получавали за парламентарни избори от това население. Това е един ярък пример за
демократизиране на вътрешно партийния живот в движението за права и свободи. И смятам, че на 25-ти октомври ще бъдем подобрете и на демократичния характер на самата процедура по номиниране на кандидата за кметове, защото на населени места в Женевски кметове са. Господин Костанов, последен въпрос, може ли сме за една ори, моля да коментирате само този въпрос по-скоро трябва аз да задам на определени медии,